Oh my goodness. Oh no, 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 no. Затваряй, това не още Ева. Ева пак пева Attention to him. If you guys see how beautiful these pictures turn out, Виж го това как се е плосало на земята, като се едно, че е пияно, виж го. Виж го и това, Борко. Виж го и това. Махмурлия. Той се е плосал се едно, че е пияно. Виж ги всички тия там. Маничките какви са по дървото. Виждаш ли ги, мамо? Там много манички закацали като налегнали да спят. Там горе маничките, да. Да. Виж, качва се точно на дървото. Това е супер пикчер, да? Kathy, wait real quick. А ти трябваше да вижте, ние грамадните с едни големи рога, ще спратя снимки после те направо беше... I don't know, that was kind of scary. Това беше... like Да. Изте с очи точно като са вътре с оранжевото. Точно, дето ги дават.